Поверия за Димитров ден. На 26 октомври отбелязваме най-големия есенен празник в обредния календар – Димитров ден. От този ден се счита, че започва зимният сезон и идва времето на дебелите дрехи. Народни поверия гласят, че от Димитров ден не само започва зимата, но е важно и какъв човек ще прекрачи прага на дома ви. Извършва се обичаят полазване. Ако в къщата влезе първо момче, през годината ще се раждат повече мъжки животни. А ако посетителят е добър, сръчен и мотен човек, годината ще е здрава, богата и успешна. Едно от поверията гласи, че ако луната е пълна на Димитров ден, той годината ще е пълна, плодородна, ще има берекет и добра реколта. В някои райони в по-стари времена овчарите хвърляли в кошарите по една тояга. Ако на следващата сутрин овцете лежали на нея, считало се, че зимата ще е дълга и студена. По стар обичай се счита, че на този ден жените не работят, не се занимават с домакинска работа, не се шие и плете, за да не се предизвика лош късмет. Още любопитни поверия и обичаи четете в Аз жената БГ.